Domne, что мне доску на джинезами? Это один качественный камён, не как у болгарские ты камёны. Чудишь? Какво да го правиш без муцуна и без... И даже е това пътнически фургон за возене на проститутки. Това камен вози всякакви хора. Може да вози проститутки. Да. Но какво камен урал? Това е урал 4320. Нефас 42 112. Да. Красива работа. Ел. Да. Общо взето.